И зеленият отбор, мое време за изпит. Пуска се Руми. О, попречиха и. Кой не се оглежда като пресича пътя? Хайде, дечица, насам. Тя успя да контролира скоростта. Браво! Ето ги зеленият отбор. Показват право спускане с спирачка. И спират един до друг. И се подреждате. Лата още насам. Лата насам. Към мене. Давайте. Давайте насам. Чакаме и другите да ги видим как се спускат отгоре. Добре, стоп там, пати. Стоп! О, излезе вятър, като разбра, че ще има изпит. Добре, да видим. О, ставай бързо. Рали, насам! Насам! Оха, леле, завой с пристъпване. Невероятно, бързо. И спирачка до групата. Хайде насам, деца. Ела тук. Ела насам. Бързо! Готови ли сте? Да! Емо и той на изпит, защото днеска завършва. Ай, Емо! А ти не си от нашата група? Айде, господите, виж къде ти е групата. Иво, ела да бъдеш оператор, е така да държиш тук. Я чу за бомбони. Дръж така само, то си снима. И така, дечица. Браво, правих се страхотно. Сега обаче следва, знаете ли какво? Ще трябва да зададем по едно въпросче и да видим дали ще отговорите правилно. И започваме. Първият е момчил. Момчи! Готовки си! Как има за други начини за спиране да знаеш? А друг начин освен с нещо право? Най-лесния, аварийния, какъв е? Падане на страни. Падане на страни. Чудесно, момчи! Заповядай ти помахва. Ние здраво! Аз съм махни ръкавиците. Махни ръкавиците са мокри, ще мокри. Бон печели за тази. Къде си бомбоните? Ей, кой си взима бомбоните? Така. Заповядай. Браво. И остана. И остана Емо. Емо, я ми кажи. Какво ми кажеш? Къде се връщат на скитето?
обучаваме на ските. Добре. А ръбчетата, я се стани на ръбчетата да видя, можеш ли? Браво, частите на ските, чудесен си. Дай махнем ръкавиците, са мокри. Дай махнем дипломата, сваме и качулката. Заповядай твоята диплома. И бомбонче. Честито, деца, това е маршмел. Честито, деца, страхотни сте. Я динете дипломи са горе. Помага да ги видим всичките. Браво! Супер! Дайте сега да видим и няколко кадра да направим снимчици.